каже не, ти ще кажеш не, тази сила е моя. Но да я дадем, ще е по-добре да загубим двубоя. Хей, момичета, нещата са много зле. Сега е ваша пуста града да бъде пак спасен. От днес най-накрая можем просто да бъдем момичета. Без да мислим за Таунсвил, ще сме весели, безгрижни деца. Можем просто да сме три момичета. Да. Можем просто да сме три момичета. Да. Можем просто да сме три момичета. Да.